Добре дошли в Property in България, където ви очакват най-добрите имоти на най-низките цени. В този епизод предлагаме на вашето внимание нещо изключително. Това е голям парцел, урегулиран поземлен имот, УПИ, с големина 2435 квадратни метра, който се намира на асфалтов път, осигуряващ отличен целогодишен достъп и имащ улично осветление в местността Скрибътна, по пътя от Тетевен за Рибарица. Парцелът се намира на разстояние 110 км от София и е на около 1 час път с кола, като по-голямата част от пътя е по магистрала Хемус. Атрактивното му разположение в близост до курорта Рибарица и само на 300 метра от река Белевит го прави притегателен център и за туристи, и за риболовци. Напълно екологичен район, предлагащ изключително чист въздух и много мек климат през цялата година. Парцелът е в регулация, като попада в урбанизирана зона за ниско застрояване, с височина до 10 метра. Практически равен, със съвсем малка денивелация от едната страна, която осигурява пленителните гледки. В парцела има ток, а в непосредствена близост до него има прекарена вода. Добър целогодишен достъп, подходящ за изграждането на луксозно частно имение или на малко вилно селище от затворен тип. От мястото се разкриват невероятно красиви панорамни гледки към околните планини. Този и още много други качествени, изключително изгодни имоти, препродажба от чуждестранни инвеститори, ще намерите на сайта ни propertyzinbulgaria.com, където ви очакват най-добрите имоти на най-низките цени.